Здравейте, аз съм Стефан от магазин за матраци Моят матрак. В това видео ще ви покажем как лесно и бързо да направите поръчка през нашия сайт. След като вече сте избрали матрак, който желаете да закупите, за целта на видеото ще се спрем на матрак карти от Magniflex. Избирате размера, който ви трябва. Разбира се, системата ще ви визуализира и цената, на която можете да го закупите. И натискате бутон "Добави в поръчка" и чакате секунда. Системата ще добави матрака във вашата поръчка и ще ви визуализира малък прозорец, на който може да натиснете бутон "Поръчка" и да ви изпрати на финалния прозорец, в който да приключите вашата поръчка. Тук въвеждате имена, адрес за доставка, телефон и имейл. Вдясно има обобщени данни на вашата поръчка. Доставката е безплатна за всички матраци, които са на стойност над 200 лева. Имате и вариант да получите от нашата мострена зала, която се намира в град Бургас. Избирате начина, по който желаете да заплатите вашият нов матрак с наложен платеж, банков път, финансиране през Unicredit. Ние ще изберем наложен платеж с пощенски паричен превод, който е най-предпочитания поне към момента от нашите клиенти. Съгласявате се с общите условия и натискате бутон "Изпрати поръчка". Системата изпраща вашата поръчка. След като сме получили вашата поръчка в рамките на 24 часа или първия работен ден, ще получите телефонно обаждане, което да потвърди вашата поръчка. Ако имате нужда от нов матрак, посетете moyatmatrak.com.